Долу. Автобуса, гарата къде отива? На спирката. Марти сега ги гледаме. Какво се Дори смее? думата къде? На спирката! Просто кажи думата къде, бе, Джо. Повтори. Автобуса, автогарата къде отива? На спирката. Кажи просто една тъпа дума. Къде? Долу. Това е готино. Какъв ти е хардуер? Лада? Спри. Давай още. Давай още. Готина. Да го забравя. Айде, пусти го да го Злати, ти го знаеш, идва. Ти го знаеш. Лада. Колко те казали с някакво? Стицан. Теги очите те. Очичо. Да, спирай го толкова.